Стига само iPhone, нека направим едно видео и за Samsung. Тук виждате този A72, който всъщност е пострадал по този начин, защото клиента е затворил врата върху него. Ето виждате гърба даже сам пада едва ли не, щупена пластмасата и виждате по какъв начин е огънат телефона. Този телефон е при нас, за да спасим платката, защото тя всъщност е важната с всички снимки, спомени и информация на нея. Но за да стане това, трябва да сменим абсолютно всичко друго, както се казва. Започваме с корпус, дисплей, съответно няколко други малки ремонта вътре и ще видите крайния резултат малко по-напред в това видео. Тук започваме с това да разглобим съответно телефончето отвътре с предпазните му пластини, които държат на място платките. Ето тук опитваме да видим конектора, но всъщност това, което виждаме е, че този конектор не захапва, защото при огъването е изтръгнат от порта долу. Ето тук виждате, даже на микроскоп отворихме нещата и има няколко огънати пинчета. Това беше и ремонт на дънна платка, който направихме, за да може телефона да се ползва. И тук сега виждате как направо на огънатия дисплей ще направим една кратка демонстрация, за да видите защо не може да се използва този екран за напред. Макар стъклото отгоре да изглежда здраво, сега ще ви покажем какво става отдолу. Тук махаме това черно стъкло, което виждате, и под него става ето това. Виждате това цялото напукване, това е LCD дисплея, който от тук нататък не подлежи на възстановяване. Продължаваме напред и сглобяваме всичко обратно в новия корпус, който върви заедно с чисто нов екран. Връщаме обратно нещата по местата им, завинтваме всички винтове и тъй като целият телефон всъщност идеята беше да се извади информацията, не сменяме гърба, няма нужда за което, но както виждате и този залепна доста добре и телефона изглежда като нов почти, с едно малко изключение, разбира се, пукнатината на гърба. Може да го видите сравнен с стария корпус, ето тук това счупване, който просто не позволяваше никакъв ремонт и трябваше директна смяна. Това е ремонта, който клиента получи в рамките на няколко дни. Ако имате и вие нужда от такава услуга, заповядайте в Zero по всяко време.